Бездомност. Лицето на една нация сломена в мълчание. Здравейте! Виждате ли хората, които са бездомни? Те не са просто бездомни. Те са смазани души. Нечии изхвърлени деца. Нечии родители, загубили всичко. Това е човешка болка, която избираме да не виждаме. Какви са причините? Причината не е мързел. Това е безмилостно сортване на съдби. Един дълг, една загуба на работа, един непосилен наем. Улицата те поглъща, без да те пита. Нелекувана депресия, тежки зависимост, алкохол, наркотици. Те изпепеляват не само пари, но и човешки връзки, здраве и воля. Изоставени, без подкрепа, сами срещу света, бягащи от насилие, оставени на улицата. Системен провал, луксозни домове пустеят, а за тях няма място. Приюти препълнени или унизителни. Бездомността не е избор. Тя е нашата колективна невидима болка. Тя е огледало на нашето общество, което сме изградили. Днес те спят на студ, гладни и забравени. Утре може да е някой от вас. Никой не е имунизиран. Не отвръщайте поглед. Фондация Заедно можем, група за взаимна помощ, е лъч надежда. Затова сме тук. Тук сме да върнем човешкото достоинство и да дадем втори шанс. Помислете. Споделете вашата история в коментари.